ще бъде проверена. Сега продължаваме към нашите теми за деня. Над 480 видеоклипа за превишена скорост са направени в новия тунел Железница. Своеобразният рекорд идва само седмица, след като беше пуснат в движение. Антон Чавдаров е на място и ще ни каже повече. Здравей! Добро утро. Наистина притеснително е поведението на шофьорите в тунел Железница, защото това, което правят непрекъснато, е да превишават скоростта, и то понякога не с малко. 80 км в час е позволената скорост в тунела, но за съжаление нарушителите са много. При нас е старши инспектор Георги Бучков от Пътна полиция Благоевград. Инспектор Бучков, кажете ни всъщност колко са тези нарушения за краткия период, в който тунелът вече е отворен. Ами, значи, за времето от когато пуснаха тунела, т.е. 20 февруари до настоящия момент, имаме около 560 клипа за превишена скорост, плюс още 4 нарушения други, като едното е движение назад в тунела и 3 нарушения за това, че водачите са спрели вътре в тунела. Първо, да ни кажете тези нарушения за скорост. Имате ли информация с каква скорост, има ли рекорди там? Или с малко се превишава? Ами, различно е. Не мога да ви дам точна информация, но има и скорости от 140-150 км в час. Което звучи наистина рисково за шофиране в тунел. Да, висока е скоростта. За този шофьор, който се е движил назад, при него какъв е случая? Някакъв експеримент ли е правил или просто се объркал човек? Ами не, това е в първите дни, когато беше пуснат тунел Железница в експлоатация. GPS навигацията му е казал да обърне в обратна посока и той се съобразил с показанията и така обърна в обратна посока. Да кажем, че има постоянно или много често тук полицейски патрул, който контролира скоростта, и шофьорите трябва да знаят, че все пак са наблюдавани. Ами за сега тунел Железница ни е приоритет, така че постоянно ще има полицейско присъствие и ще следят за скоростта. За какво призовавате? Все пак тунел е, макар и магистрален. Ами, това, което призоваваме ние от Пътна полиция, да се спазват правилата за движение по пътищата, да не се превишава скоростта, за да се избегнат инциденти. Добре. Благодаря ви, инспектор Бучков. Това е от тунел Железница, наистина. Най-важното е шофьорите да спазват правилата, защото и нашият опит и така свидетелства показват още при откриването на тунела, че шофьорите тогава в първите минути буквално, вероятно и радвайки се на новата придобивка, преминаваха с доста превишена скорост. Това не бива да е така, защото все пак, както казват пътните експерти, вътре е тясно, трудно, малко е времето за реакция, и наистина това, което трябва да правят единствено шофьорите, е да спазват знаците за ограничение на скоростта, както да наблюдават и другите знаци, които, между впрочем, предупреждават за различни опасности вътре в тунела, и е твърде вероятно понякога някой от знаците да предупреждава и че едното от двете платна, да речем, е затворено. Затова наблюдавайте знаците, спазвайте ограниченията за скоростта, за да бъде безопасно излизането ви от тунела. Антон Чавдаров, много ти благодаря. На живо от тунел Железница, където само за седмица са регистрирани над 600 нарушения на шофьори. Продължаваме темата в студиото. Диана Русинова, Европейски център по транспортни политики. Ние на гости. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. И Алекси Кесяков, бившия шеф на КАТ. Здравейте и на вас. Здравейте. Честита баба Марта и на двамата. Честита. Госпожо Русинова, започвам от вас. Докато слушахте полицая, който говореше пред Антон Чавдаров, имахте някакви обструкции по неговите твърдения. Какъв проблем видяхте? Значи, аз първо смятам, че е напълно безсмислено това стоене пред тунелите с камера за скорост и мерене вътре в тунела на скоростта. На второ място, този тунел, тъй като аз съм имал възможността не един път, а много пъти преди да го отворят, да вляза и да се запозная с системите му. Нали, това и твърдението, че било тясно и така нататък, е толкова невярно, колкото не може да си представите. Не може да се застава преди тунела, при все, че то тунел е оборудван с най-съвременните системи за следнение на почти всичко вътре в тях, и ние да стоим с камера на полицията и да мериме скоростта. Има много други начини, които това съоръжение позволява, и аз мисля, че е време да почне да го използваме. Това е това стояне пред тунела? На публичен език, така на обществено викат хранилка хората. Не, то хранилки по нашите пътища, колкото искате. И на магистрала Тракия мога да ви посоча, и включително и на, между другото, на магистрала Струма, точно по настояване на Пътна полиция Дупница, Кюстендил, там настояваха, има два моста, три, на които ограничението на скоростта е 110 км в час по всяко време на годината, което е безсмислено. През лятото няма смисъл да карате с 110 км в час, но това е хранилка, и вечно там си стои една камера, и вечно има глобени. Там има много приятели, между другото, глобени на този участък.
Абсолютно безсмислена магистрала, за която са дадени милиони и където няма никаква логика в извънземните условия да ограничавате скоростта, вие да ограничите на 110 км в час. Добре, влизаме в голямата тема. 10% ръст на катастрофите от началото на годината. На този фон броят на жертвите на пътя у нас намалява най-бавно в цяла Европа. Ние сега сме подготвили ние графики, които правят сравнение на пътните инциденти през годините. Виждате, до 28 февруари на миналата година са били 825, до 28 февруари на тази година ръст 917, близо 10% увеличение. Данните са предоставени от Министерство на вътрешните работи. Загинали при пътни инциденти за миналата година 68, тази година 58, 15% надолу, въпреки че тъй като числата са малки, затова 15% изглеждат много, 10, става въпрос за 10 човешки живота. Господин Кисяков, нека да поговорим с вас. Виждате, за нашите зрители показвам третата графика, ранените са доста повече от началото на годината. Още една последна графика. Най-опасни за шофиране страни в Европа, Румъния, Сърбия и България. Особено като имаме преди, че Сърбия не е член на Европейския съюз, нещата за нас не изглеждат никак добре. Господин Кисяков, защо сме страната, която броя на жертви на пътя намалява най-бавно в цяла Европа? Сега, това едновременно е такава статистика, която показва, че намалява, едновременно пак сме на негативния връх. Аз предлагам да се приземим. Днеска е 1 март, да поздравим всички жени и всички участници в движението, които ни гледат в момента, да им пожелаем безопасно участие през този месец, защото нашата статистика, освен това, което ние казваме, че намалява по-бавно, най-голям брой на загинали е 1990 година, 1567. Сега сме 500, между 500 и неди. Какво си? Това не бива да ни успокоява, защото голяма част от тези катастрофи са предотвратими. Но аз днес в първия ден на месец март искам да спомена някаква статистика, примерно. Първо, че жените са по-добри шофьори от мъжете, защото те са 10 пъти по-малко загинали на пътя, като водачи. Но, другото нещо. Всяка година 500 жени повече от мъже загиват като пътници в автомобилите. И като пешеходци 200 жени повече. И аз призвам в деня на 1 март, в този месец, женския месец така, на надежда, на пролета, която ще дойде тук, всички да се коригираме и да почнем да пазим жените малко повече. Човека, който се излиза от волана, държи, да се огледа и да си пази близките. Защото 600 жени повече убити, ранени като пътници, е доста тревожен сигнал. Същото и за децата. Защо сме така? Значи обстановката не е просто самостоятелна, тя е отражение на много фактори. И първото е поведението на участниците в движението. Ние по тях малко говориме, но в движението съществува голяма доза невежество, непознаване на опасностите, защото никой, който тръгва да пътува, нито иска да загиба, нито иска да убива. И тогава, когато ние обясняваме нарушенията, трябва да знаем, че тези, които нарушават, те са болни хора. Всеки момент могат да загубят здраве и живот. Така че за пътната инфраструктура, за автомобилния парк, за всичко. И като сравняваме нашите показатели с тези в Европа, ще видим голямата разлика. И когато искаме да се изравниме с Европа, може би трябва да се отвори една линия, една дискусия, да не измисляме ние мерките, защото европейските държави, много от тях са подредили своите закони и там има много положителни мерки. Хубаво е да ги... Това ли е проблемът, големия проблем, че българските шофьори не са чак толкова, как да кажем, компетентни и са по-скоро невежи? Знаете, съществува този разговор, че казано така грубо и напросто, българите отказват да се научат. Аз по-скоро искам да ви върна малко по-назад по отношение на статистиката, защото да, действително 90-та година убитите са 1527, но сме имали 8349 ранени. Само да ви кажа, че за пътно-транспортни происшествия и 8000 ранени. Само да ви кажа, за миналата година ранените са 9090. При намаляващо население, имайте причини, вече сме 6 милиона. 91-а година сме били 8 милиона 720 хиляди. Това има обяснение. Колите се правят по различен начин. Хората не загиват чак толкова. Хората не загиват първо заради напредъка на медицината, не заради нещо, което държавата е направила. И второ, хората не загиват заради по-добрите съвременни автомобили. И тук да, България е изключително изоставаща държава. Не случайно го казвам, аз ще ви обясня, защо го казвам. България изоставя изключително много, защото
Европейския съюз 2019 година обяви 4 приоритета. Тези приоритети са първо безопасна инфраструктура, така наречената безопасна система. И да правим инфраструктура, която е безопасна за хората, щадяща към хората. Ако човека сгреши, той да остане жив. Втория приоритет – борбата с дрогираните и пияните, което малко така остана на Европейския съюз, не каза какво точно правят страните членки. Сега започва тази дискусия. Третия приоритет е подобряването на медицинското обслужване. Там, където ние работим, пак сме изоставащи, но работим по този въпрос. И четвъртия приоритет беше въвеждането на мерки за подновяване на автомобилния парк и закупуване съответно на автомобили с тези съвременните асистенти, които са кола в мъртвата точка и така нататък. Европейския съюз се справя добре с безопасността, защото те следват стриктно този план, който е прият. Давам ви един много простичък пример, за да стане ясно. В Англия няма тези курсове, които ние имаме тук в България, за да вземете книжки. На 17 ви връчват и то по пощата една книжка, ако подадете заявление, и може да карате с предложител. Не казвам, че това да караш предложител е най-добрия вариант, но хайде да сравним пътните инциденти в Англия, колко са и броя загинали на тяхния на 1 милион, и да сравним тези в България, където ще има най-доброто обучение. И тук нали всички са не бил проблем в обучението, бил проблем в изпитите, в какво ли още не. Аз смятам, че просто сме създали една изкуствена среда, в която ние институциите ни заблуждават, че правят нещо и че всичко е наред, а пък ние ги заблуждаваме, че спазваме правилата и ги познаваме и всичко е наред. Да, господин Кисяков е прав така да призовава малко по-меко да говорим по темата, но аз мисля, че отдавна мина времето, което трябва да сме меки и така добронамерени към тази тема. Добре, господин Кисяков, другата голяма тема, то камерите, доколкото разбирам, вече могат да мерят средна скорост, могат да засичат. Може ли това да се окаже преобръщане на каруцата в битката с високата скорост по пътищата, или отново ще успеем да намерим чалъма? Аз се въздържам да правя оценки на тол камерите в момента. Действително, повечето камери принуждават хората да спазват правилата за движение. Но, колко са камерите? 100, 1000, колко са камерите? 1000, които влияят 100 метра, 1 км напред и 1 назад. И какво се получава? Покриваме 2-3 хиляди километра. Това е. А пътната мрежа е 100 хиляди километра. Движението по пътищата, ние не можем да гледаме само навън. Някой друг да ни оправи. Когато участваме в движението днес и тази седмица, която предстои, от всички тези фактори, които в момента ги дискутираме, пътища, контролна система, еди какво си, нищо няма да се измени. Обаче, нашето лично отношение към проблема да си пазим здравето трябва да се измени. И аз призовавам всички, които слушат това предаване, защото ние имаме желание зрителите на вашата телевизия да не катастрофират. Тези, които ни не гледат, не ни интересуват. Те да не катастрофират. Може ли всеки от тях да си коригира поведението? Да бъде по-критичен към обкръжението? Защото хората, които карат пияни и дрогирани, те не идват луната. Те идат от близкия кръг, от близките приятели. Всеки може да помогне. Съболезнованията след катастрофата не вършат никаква работа. Добре, много е важна. Личната безопасност на всеки един. Ще критикуваме пътища, всичко ще критикуваме. Пияните и дрогираните при всички положения не са, как да кажем, големият процент от пътни транспортни произшествия, които се случват в страната. Тя е скоростта, не е големия процент. Скоростта не е единственото нарушение, което се прави по пътищата. Аз искам да попитам точно това. Ако оставим на страна скоростта, което е ясно нарушение, хората трябва да спазват законите и така нататък. Какво е значението на пътищата в пътно-транспортните нарушения, особено когато говорим за извънградски транспортни артерии? Около 22 000 км е републиканската пътна мрежа. За съжаление, много малка част от нея, даже да не кажем, че може би новооткрития тунел, железница и още един-два участъка са в нормативна годност в момента. Абдикирането на Агенция пътна инфраструктура и неизпълнението им на задълженията, които проистичат от закона за пътищата, които са много ясно разписани в този закон за пътищата, тъй като АПИ отговарят за проектирането, поддържането, финансирането, проверката на пътищата, общо взето всичко, което е свързано с пътища. Ако проверим това нещо, и това е така случай, с което между другото държавата в лицето на прокуратурата не желая да се ангажира също, всъщност големият проблем идва от там, че имаме една институция, която е натоварена с тази отговорност. Тя има всякакви оправдания защо да не си върши работата и реално не си я върши. Сами сте виждали състоянието на нашите пътища, на маркировките и на всичко останало, което се слага по пътища. Правят се огромни компромиси, слагат се фалшиви материали. Много пъти сме говорили по темата. И ако държавата не желая там да се намеси, ние как да постигне по-качествена инфраструктура?
А институцията, ангажирана с този проблем, както вие попитахте по републиканската пътна инфраструктура, именно агенция пътна инфраструктура, няма друга институция. Те са. Всичко е в техните ръце. И ако те не си свършат работата, нито ние гражданите, нито вие медиите, нито който да било друг, можем да свършим тяхната работа. Господин Кисяков, последен въпрос към вас. На какво генерално можем да кажем, че се дължи това изоставане на България при намаляването на жертвите при пътно-транспортни инциденти спрямо от останалата част на Европейския съюз? Въобще и в Европа видяхме, че Сърбия също участва в класацията. Можем ли да кажем, че има нещо народна психология, менталитет? Не знам. Разбира се, че може. Отношението към безостта на движението, ние смятаме, че някой друг трябва да не го свърши. В този проблем, като говорим за пътища, за автомобили, за хора, личната безопасност е изключително важна. Минахме през една епидемия. Какво ставаше? Научихме си мием ръцете, слагаме маски. Значи в движението трябва да спазваме правилата в момента. Приемайки пътната инфраструктура като проблем, тя си съществува. Тя не е като спортния терен на волейбола, като падне някой, бързо децата забършат. Никой не бърши. Ние знаем какво е състоянието на пътя. И това състояние, 100 000 км, от днес за утре няма да се измени. Трябва инвестиции и правилна политика. Но аз отново поставям въпроса за високата лична безопасност и малките нарушения, които пренебрежително се отнасяме към него. Малката скорост, малкият алкохол, всичко това. И когато говорим за скоростта, трябва да знаем, че това е единственият присъщ показател към движението по пътищата. Защото е движение. Няма скорост, няма движение. Може да спориме колко са причините за скоростта, но скоростта е това, което убива хората. Добре. Уврежда човешкото тяло, в което ние живеем и никой няма да получи второ. Много ви благодаря. На гости ни бях Алекси Кисяков, бивши шеф на КАТ, който, докато говорим за пътна безопасност, призовава всички да обърнат повече внимание на личната си отговорност, вместо да прехвърлят вината някъде другаде. Също Диана Русинова беше в студиото от Европейския център по транспортни политики. За пореден път експертът обръща внимание на бездействието на държавата в отношение на ефективни мерки, инфраструктура и въобще нейната част от запазването на живота на хората по пътищата. Реклами, връщаме се след малко.